парите от България и ги пращат в Австрия, за да издържат техните пенсионери. А нашите стоят власти! Двойните сметки за ток днес ще горят пред ТВН. Двойни, петох не са чува от някъде. Национализация! Национализация! Колко разпетни си на колко милиони? Всички знаем каква е историята на приватизацията на ИВН, на ЧЕЗ и на другите дружества. Те бяха приватизирани от правителството на МДСБ през 2003 или 2004 година. От тогава насам нашите реални сметки за електричество са се вдигнали неколкократно, но нашите доходи стоят същите, дори и намаляват. Единственият начин ние да имаме ефтина енергия, това е отново да върнем електроразпределителните предприятия по шапката на българската държава. Ние днес излизаме в Пловдив с няколко ясни искания. Искания, които няма да се харесат на управляващата клика. Искания, които няма да се харесат на бизнеса. Искания, които няма да се харесат в Европейския съюз. Искания, които няма да се харесат в НАТО. Ние искаме национализация. Ние искаме ревизия на приватизационните договори. Ние искаме достоен живот за нас и за нашите родители. Държава, енергия! Държава! За съжаление, референдума надали ще реши нещо. Единственият начин е ние всички да излизаме днес и напред на улицата и да се борим за това, което искаме да постигнем. Всеки ден! Всеки ден! Всеки ден ще е така!